Детско интерактивно представление се игра днес в планетариума към Варненската обсерватория Николай Коперник. Джуджи в космоса е предназначена за аудиторията на възраст от 4 до 10 години и е част от инициативите, с които градът кандидатства за Европейска културна столица през 2019. Залата на планетариума за първи път става сцена на детски спектакъл. Идеята на сдружението с нестопанска цел «Наш свят». Спектакълът комбинира живата актьорска игра с кукли и анимация, за да задържи вниманието на днешните деца. За мен предизвикателството е даден продукт и текст да се осъществи в мястото, където е най-подходящо. В този случай, тъй като представлението е за космически преживявания и пътешествия. Представлението увлече малките зрители с интересния разказ за галактически пътешествия и епична битка между доброто и злото. Децата от Земята са застрашени от зъл робот, който иска да ги контролира. С примамливи сладки изкушения, като близалки и бомбони, те поемат отровата в тях и се превръщат в послушни роботи, лишени от въображение и без мечти. Благодарение на спасителя с мисия Джуджи и неговите помощници от планетата на любовта, пъкленият план е осуетен. Картинките бяха много интересни и просто ми хареса. Хареса ли ти на теб? Много. Което те впечатли най-много? Картата на съкровища и картинките. Най-много ми хареса, когато всички деца вече станаха нормални. Много ми хареса всичко. На мен ми хареса най-много, когато наредиха ключа и затвориха онзи робот. Историята за Джуджи в космоса ще бъде представена и утре и в други ден от 11 и 13 часа в планетариума. Входът е свободен.